живял и умрял през 1900. И тъй нататък животът ми е кратък, ама паметта ми вечна из годините. Превърнал съм те в най-безмолвната ми вярна пешка. Аз съм еволюирал от маймуна, честна дума. Единственият примат, който може да се шегува. Отнеми известно време, но си струва. Над хитрих дори природата, сега тя ми слугува. Запречих речното корито със стена и ползвам силата на хилядите тонове вода, за да създам комфорт за мен и моите себе подобни, с които свързвам се безжично даже с интернет и телефони. Разделям хората на нации и раси, за да мога по-лесно да ги поставя под властта си. Строя заводи от бетон и ламарина и ги пълня с работници без минало и име. Налагам лош вкус в масовите медии, така държа простолюдието сляпо и в безверие. И малцината родени способни и с интелект, или умират в депресия, или работят за мен. Ако системата не ми е по вкуса, очаквай кървави безредици с лозунг свобода и братство. Революцията мина ти през къщата, след нея горе-долу, обаче пак си е същото. Имам всичко, но едно не ми дава мира, че ден след ден старея, угасвам и умирам в тази празна суета. Властта ми е размазан грим, часовникът назад не мога да накарам да върви. Вечно бързам да постигна повече и може би така се превърнах в това чудовище. Съществувах и живях в един миг, този период от времевата линия ти запомни като 1900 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
по възможност предпочитам да мълча в този свят на превъзходства и фигура зловеща отгоре ми да господства. Не можеш да изплашиш ти идиот, това да му мислят тези дето само с един живот са. Времето за мен е необятно, не ме е бе дали минава зле или приятно, но важното е крайната ми цел да е постигната с такъв штрих, че да ме има всяка ера идна. Какъв трик, всяка дума грозна и обидна изтърпи и без дори главата да си втикна те изкъртих. Схвана ли? Аз съм масата, толпа овцете, тези дето вместо тебе цапат си ръцете. Нямам специфични белези, хиляди кът мен биват заклани като нерези, но идват още хиляди на тях подобни и пак заемаме позиции за нас удобни. Спокойни роби в гардероби, кой ли би могъл това, как това се тълкува, в точния момент забивам в теб кол и толкова. Поставям времеви капани и в тях попадат лидери, царе и капитани, войни генерали, бой за минерали, всичките прецизно роля в моя план са изиграли. Едни умрели са от старост, други от ярост, други от гордост или от някой непоканен своя двор гост. Пред всяка публика различен ми е облика и смятам пак безсмъртието да си облека. 1902